Здравейте на всички, аз съм Алекс Magic и това е следващия фокус, който ще ви покажа днес. Така, имаме съвсем обикновено тесте, ето може да го видим. Карти са размешани. Аз ще избера една карта от тези всички карти и кое да изберем? Айде да кажем ето тази карта. Ще изберем. В момента какво ще направим? Човекът срещу мен ще ми каже само, докато броя картите, искам само да ми каже стоп и аз ще спра. Стоп. Стоп, ето тук ти реши да спрем. Така, окей. Сега ще обърнем тези две тестета. Искам да ми покажеш кое от двете тестета си избираш. Лявото. Тоест това е твоето ляво всъщност. Добре, окей, лявото ще взема от това тесте, т.е. моето ляво, най-горната карта. Ще видим, че това е осмица. Ще преброим 8 карти от това тесте. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 карти. И ще проверим какво се е случило. Тук имаме още една осмица. Много добре, да видим дали се е получило. Получило се, имаме трета осмица. И сега да обърнем внимание на моята карта, която аз си избрах. И това е очудващо, че това е също осмица. Това беше фокуса с осмиците. Благодаря ви много. Subscribe долу и лайк бутона и ще ви покажем как се прави. Довиждане от мен.